Здравейте хора, аз съм WhatVG и днеска ще ви покажа как да сложите слънце на Майнкрафт. Това не е закупена игра. Аз вече съм си го изтеглил слънцето. Чакайте да ви къде ми е. Процент, да, процент. Къде им беше? Кириле, излезна ли от сервера? Да. Не си. Той ми включи. Не си. Да. Чакай, че аз се... Виж какво е станало с живота, че. Не знам кой беше точно. Кой беше? Не това. Драги зрители, не. Там беше някъде в скайпа. Аз снимам по Ето нас, не ми се чува. Нищо, нали? ето там го да. Натискате го. Натискате ОК. Ето 1.8 версията. ОК. И да изключате си Майнкрафта. Пак го включвате. Това е 1.8 и това е за минимап. Няма да снимам как се направите минимап. То е лесно. Много лесно. Натискате го. Можете да влезете с това и в сървъри на 1.8.8. Можете. Ето. Това ще вляза в... Ей това. Ето в този свят. И... още като влезете няма да ви е така. Ето това. Още като влезете, натискате това. И трябва да намерите тая папка и да я сложите тук. После натискате доне. Готово. И ето имате си едно просто божествено слънце и супер яка сянка. Кириле? Чакай. Просто супер яка сянка. Ето я. И да, тази клип, надявам да ви харесал. Ако е така, напишете в коментарите какво правим в следващия клип и се не замълвате YouTube страница. И чао! Като някакъв хакер. Като някакъв